Правя това обращение към турският премиер господин Реджеп Ердоган в качеството си на български гражданин, който пръв зададе два публични въпроса към българския държавен глава Росен Плевнелиев и все още нямаме отговор на тези въпроси. Господин Ердоган, обръщам се към вас като български гражданин с цялото ми уважение към институцията и държавата, която представлявате. Правя към вас граждански иск турската държава и турските политици да не злоупотребяват с ниското ниво на българските политици. Нашите политици в лицето на Бойко Борисов и Росен Плевнелиев се изкушават да заиграват с вас с цел облагодетелстване с гласовете на турските граждани, имащи право да гласуват в Република България. Уверявам ви, че господин Плевнелиев и господин Борисов не са на необходимото международно ниво и по този начин излагат моята родина, Република България, във вашите очи, в очите на международната общност и още по-лошо в очите на българските граждани. Чрез вашето оръжие Касим Дал, вие поставихте унизителни искания към българската държава и то в нелепото присъствие на българския държавен глава господин Росен Плевнелиев. Използвам това видеообращение към вас да заклейма насилието, което вашето правителство употреби срещу мирните демонстранти на площад Таксим и да ви напомня, че вашата държава продължава да дължи обезщетение от порядъка на 10 милиарда златни лева към българските бежанци от Одринска Тракия от 1925 година. Благодаря ви за вниманието.